25 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 60%, атмосферното налягане е 1017 хектопаскала и през деня слабо ще се понижи. До края на днешния ден времето ще бъде слънчево и топло, без валежи, с слаб югоизточен вятър. Максимално очакваната температура за днес е 29 градуса.